за малки и големи, вълшебна приказка с най-хубавите песни от мюзикалите на Бродуей, Анастасия и звукът на музиката, ви представяме в най-новата ни детска премиера Изгубената принцеса. Изгубената принцеса! Принцесата, която не помни коя е. А дали ще си спомни някога? Да, с добрия вълшебник и приятели, всичко е възможно. Принцеса Анастасия. 22 юли, 10 часа, парка на Военната академия. Най-новата премиера от детската програма на Софийска опера и балет. Изгубената принцеса.